Нещо търсачи. Приказките оживяват. Мяу. Здравейте! Здрасти! Аз нося торта. Махайте се от тука! О, не! Време е за моят рожден ден. Честит рожден ден, пате. Честит рожден ден. Честит рожден ден, пате! Честит рожден ден. Ето ти цветя. Да се махаме! Елате, скрийте се при мен! Благодаря. Страхотна буря днес.